Този видеоклип представлява установка от два постоянни магнита, насочени един срещу друг с еднакви полюси. Долният стационарен магнит е обикновен. Сега ще поставим и горния плаващ магнит, който е неодимов. Плаващ магнит, който се отблъсква. В резултат на отблъскването между еднаквите полюси, отстоянието между двата магнита е около 45 мм. Ако натоварим горния магнит за 100 грама, разстоянието се скъсява с 10 мм. Ако сложим 200 грама, разстоянието ще се скъси още с 7 мм. Ако обаче сложим 500 грама, отблъскването ще се трансформира в привличане и горният магнит бързо ще се прилепи към долния. Получава се пренамагнитване на по-слабия магнит, т.е. променя се полюса му. Двата магнита с еднакви полюси, но с различна магнитна енергия, вече пренастроени, остават завинаги притеглени един към друг с еднакъв потенциал.